Ето ме на Гредаро 2605. Тегав връх, много тегав. Включваме се след един месец пауза. Страхотна панорама. Уникално просто. Пирин, просто Пирин. Ето Муратов и Бъндеришки, башлийски чукар. Тук е Тодорката. Вихрен естествено, Котело кончето, целият рит до Бутини. Там в края е Пирин връх, на който бях. Страхотно. Няма никой тук на този връх. Но някъде е нормално, защото много ще се стига. Общо взето така.